е TV Box, аз съм Jack 15. И аз съм Snake. И днес ще ви покажем играта Chicken Invaders The Next Wave. Една много интересна игра и сега ще гледате как ще набият. Ще нас мажат. Дай да скипнем това. Не трябваше да намалим музиката. Да, айде. Чакай. Сега ще играем мултиплеер. Аз съм това с жълтото, ето така. Не си ли малко нага да вземеш точките още от началото? Ти не обичаш точки. Карай сега. Ти пък виждаш ли сега? Да. Ма не много от Войната! фрапса. Не много от фрапса. Взех война. Не. Оча. Метеоритите. Колко планети има това? Колкото има в Слънчевата система, бе. Колко има в Слънчевата система? Преди Слънцето също се смята в играта. 11. Сигурно. Не. Колко? Чак сега. Меркурий, Венера, Земята, Земего, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун. Значи 9. Слънцето се смята също. 9. Да. Добре. На Снег не му върви математиката. Те щедърите не те ли дразнат? Ти още си заседнал. Да. И то с зеленото. С една. Поне вземи. Добре. Обстрелване с червено и зелено. Ей го и Джак. Джак умря. Просто не гледах какво правя. Уби го. Да. Давай. Давай. Цели. Да, накрая ти ще вземеш славата. Дай бонус. Взе. Имаш 3. Чак да изстрелям ракета, забрах, че нямам. Много спамваш от играта. Айде скипнем. Да го скипна. Нямаме време да гледаме. Хората искат да гледат. Клипчето. Айде. Клипчето е супер. Ако искат да си гледат клипчето, да си изтеглят играта. Заблям ръката. Classic Invasion. Трябва да направят играта да се задържа копчето, А не да го натискаш. помпиш. Да. Ай, пусти нещо за него. Повечето хора съм сигурен, че знаят Chicken Invaders. Нали? Не знам, според мен не. Аз мисля, че знаят. Това ли беше? Умрях! И си го взе. Кое взех? Взе такова, да ти увлеча атаките. Точно като умря. Пак съм по-силен, имам 4. И се съживи и го взе. Имам късмет. Yes. Ще изстрелям сега. Чакай да се насъберат и ги изстреля, искаш ли? Не. Не, чакай за боса, чакай за боса. Че той се е гаден. То сега ще е гаден. С хубавата тениска. Май трябва сама. Не рискувай. Ей, говорим на микрофона. Микрофон. Айде де. Не си мъртъв напълно. Сериозно?
Имаш още един живот. Това на мен ми е третата игра. Ти играл да си преди? Да. Виж колко съм добър. Ай, пусти нещо. Уникално! Yes! Сериозно! Най-сетне умря. И сме сам на трето ниво. Айде, де! Чакай. Да се разменим. По-нататък. Не са тук. Ти си супер зле. Знам. Стига бе! И това беше всичко. Това беше всичко от нас.